нови геополитически тенденции, актьори в сценария, рискове и хоризонти. Коя е карта тази? Добър ден на всички. Първо благодаря за неочаквано голямото посещение. Не очаквах събота, горещ ден. Отзад има басейн, но вие дойдохте тук, което само по себе си вече избор. Да. Ще взема повод от фамилията на преждеговорившия изключително уважаван мен доктор Насър. Насър означава победител. Нали така? Подаря се. За да побеждаваш, първо трябва да знаеш как да побеждаваш. Второ, кой е твоя враг, кой е противник. Трето, как да побеждаваш умно. Тоест, да побеждаваш не с количество, а с качество. А за да побеждаваш с качество, а не с количество, това означава, че трябва да имаш адекватна представа за света. Следователно, първото условие за реално, активно, победоносно действие е да имаш адекватна представа за проблема, за ситуацията. И то, както каза преди малко доктор Пасков, не за етикета или за тоягата, даже не и за ръката, а за целия онзи миманс, който стои зад кадъра на реалните господари на света, които всъщност проектират и прожектират всеки ден кошмарния филм, в който ние, за съжаление, участваме директно, пряко, не като свидетели, не като зрители, а като жертви, в буквалния смисъл на тази дума. В този смисъл, нека да погледнем картата. Това е Евразия. Забележете. Това е всъщност, тъй като по принцип на наименованието на планетата Земя е абсолютно неточно, би трябва да се казва вода. Ние живеем на няколко големи острова. Най-големият остров това е Евразия. Както забелязвате, тук са концентрирани над 2/3 от населението на света, над 2/3 от световните ресурси и богатства. Тук са няколко големи климатични зони, като се почна от вечната замръзналост и тундрата в северното полукълбо, слизате надолу вече през тайгата и съответно горите в Северна Европа и в Манчжурия. След това преминавате през една изключително обширна зона на това, което се нарича лесостеп, което от изток започва някъде от Китайско море, преминава през цялата снага на така наречената Евразия и завършва чак в Унгарската равнина. Тук има само една планина и това е Урала. Значи между тази точка и тази точка е повече от 10 000 км. След това е най-големият масив в света. Това е масива Хималаите, Тяншан, Хиндукуш и разбира се, трите огромни полуострова. Арабския, Индостан и разбира се Индокитай. В двата края на този огромен остров, наречен Евразия, се намират два много важни центрове, където се е зародила всъщност цивилизацията, която е оформила физиономията, дизайна на съвременния свят. Единият, това разбира се, е полуострова, известен като Европа, по-късно наречен Европа. И разбира се, другия, това е срединната земя, под Небесната империя, известен като Китай. Те са заобиколени от множество подребни острови, които нямат особено значение, като забележете иронията на историята. Някой може ли да си представи преди 300, 400 или 500 години, че едно мизерно място, от което Слънцето просто се появява по случайност, дъжда, не знам да знаете, в ирландски има 30 думи за дъжд. Място се нарича Британските острови, ще управлява света. Погледнете източната част на острова Евразия. От Небесната империя е буквално оградена от една верига от полуострови и острови, които всъщност пресичат нейния директен достъп до големия океан, това, което се нарича Тихи океан. Като се започнат от полуостров Камчатка, Курилските острови, не случайно изключително важни, особено напоследък. След това преминете през японските острови, остров Сахалин. След това се движите надолу през Корея и разбира се островите Рюкю. И след това, разбира се, това е Тайван. И след това Филипинските острови и след това Индонезия. Това всъщност целият ареал е едно вътрешно затворено море, което и да е континентална сила, било северна или средна,
Няма всъщност, ако вие контролирате тази дъга, вие нямате никакъв шанс да излезете на просторите на океана с всички простични от това геополитически, търговски, икономически и военни възможности. Погледнете на юг. За този грамаден масив и разбира се централната му част, която не е особено пригодна за живеене, всъщност са се развили трите и четирите големи цивилизации. Китайската, която е речна и след това морска, тя се е зародила в долината на двете огромни реки Хуанхай и Янцзы. Съответно Индия, Хиндустан, която се е зародила цивилизацията в двете основни речни долини, това е Инд и другата това е Ганг. И след това полуостров Декан, който бива съответно експанзиран по-късно от арийците в началото на това хилядолетие. След това имаме един малък друг район, но много важен от геополитическа гледна точка. Това е междуречието в Централна Азия, Маверенахър се казва на арабски междуречие. Това е Сърдаря, Мудрая, които се вливат в почти вече изсъхналото Аралско море. Този лимес тук очертава, така се каже, геополитическата, климатична и всякаква друга граница между вътрешността на Азия и прибрежните зони на Азия, Иранското плато и свързаните с него земеделска цивилизация, полуостров Индостан, Индокитай и разбира се стигна до следващата изключително важна точка, това е творечието, същинското Тигър и Ефрат, носещите по настоящето ми от Ирак. Апропо, абсолютно нова измислена държава през 1920 година след разпадането на Османската империя. До тогава е бил Пашалъка Багдад, Пашалъка Киркук, Пашалъка Кувейт, Пашалъка Басра и така нататък. Продължаваме нататък. Движиме се на изток и разбира се, тук се очертава следната много важна контактна зона. Това е контактната зона на Анадолското плато, разбира се на това, което носи името Голяма Сирия. Днешната държава Сирия. А под Голяма Сирия се разбира цялата територия, която обхваща днешните държави Сирия, Ливан, Израел и Трансйордания, или известна като Йордания. Тоест предната част на Азия, която излиза плътно на Средиземноморското крайбрежие. Коя е най-важната, така да се каже, ценност на този регион тук? Не е ресурсите, защото те ги нямат. Който нас се може да потвърди. Там нефт, с изключение на тези събития, които се случиха от 2010 година, но те са в морето до Сирия, не в самия регион. Нефт и газ в важни количества няма. Кое е най-важното там? Няма боксит, няма злато, няма без някакви други богатства. Разположението, Наполеон е казал, географията е присъда. Това важи и за нас. Най-голямото предимство на Голяма Сирия и най-голямата трагедия на Голяма Сирия ще се намира там, където се намира. Тук се сещам за добрите думи на големия американски писател Гор Видал, който каже така: големият проблем на арабите е, че техните държави се намират върху нашия петрол. Всички го слушат това последици. Така че, забележете, Голяма Сирия през нея преминават най-важните потоци на стоки, на суровини, на човешки потоци от дълбоко древното на нашите дни. Ако забележите, те са всъщност, ако направим една връзка с региона, известен като полуостров Европа, по-късно наречен Европа, като континент, тук са възможни три основни, така да се каже, подхода, магистрални подходи, които се ползват дълбоко древност на нашите дни, от крайно западно до крайно източно направление по посока на Индостан и разбира се на Индокитай и на Китай. Северният, така наречен, който се движи от посока на Средиземноморието към регион, известен като Ал-Хинд на арабски, т.е. това целият регион. Той включва не просто Индия, той включва целият регион на Индийския океан и Индонезия по-късно. Той северният поток, така да се каже, той преминава през Мала Азия, Анадола, нашия западен край, също който се оказа ключов в Европа западен. Оттам се движи през Централна Азия и оттам по северния, така наречен Великокръвен път, достига до Пекин, до целият район на Ближния изток. Вторият, средния, и това е съдбата на Сирия, от дълбока древност, се движи през неслучайно най-важният град тук, случайно е Халеп, както е на арабски или Алепо на френски. Това е този район. И от тук тази магистрала преминава през, забележете, поречието, Иран, тя се разклонява през Индийския океан надолу, или пак се свързва през Централна Азия нагоре, или през Индийския океан надолу, и през Индия, и до Китай достига до Далечния изток. Третият, най-южният поток, той разбира се започва пак от
Средиземноморско покойне и се движат да си Египет, Червено море, заобикаля много важния район на Баб ел-Мандеб и Йемен, и от тук през района на остров Сокотра се движат много в същата посока, в източна посока. Това означава, има един четвърти, много важен, но макар и регионален, но важен транспортен коридор, който осъжда нещастна Сирия на съдбата, която е в момента. Това е северния. Тук се движат пътищата от Балканите и от Кавказ и от Черноморския район, които преминават през Сирия и от тук се движат по стария кервален път, да достигнат до района, известен в римската древност като Аравия Феликс, щастлива Аравия, днешен Йемен. Всичките те преминават през този възлов район. Това, разбира се, би трябвало, ако използваме това определение на геополитиката, която е предприятие, в този смисъл би трябвало да мислим, че всъщност Сирия трябва да бъде перманентна война от повече от 5000 години, но войната в Сирия започна, голямата война в Сирия започна в 2012 година, за което по-нататък ще говорим, дали това не е предмет на нашия разговор. Очевидно нещо друго се е случило тогава. Защо този грамаден световен остров е толкова важен? Много е просто. Все пак наскоро починалият Збигнев Бжезински го беше формулирал в една от своите книги, известна като голямата шахматна дъска. Той беше казал нещо много ясно, което очевидно. Който контролира Евразия, той контролира света. Тоест, който контролира сърцевината, ядрото на световния остров, всичките негови човешки и природни ресурси и създаде съответната адекватна на това политическа, военна и икономическа система, той ще е в състояние да контролира целия свят. Каква би била тогава стратегията, за която доктор Пасов казал в началото, на така наречената традиционна геополитика? Апропо, слово, една скоба. Геополитиката е англосаксонско произведение. Тя възниква в средата на 19 век. Разбира се, има две школи, германски и английски, но по-късно тя е прихваната, така се каже, от съответните аналитични центри, особено след Версайския договор, през 1918 година, и оттам се развива вече в Съединените щати, изключително мощно. Основната задача, разбира се, на световния остров, за съжаление на нашата карта, този световен остров отсъства, известен като Америка, на таласократите, т.е. на морските сили, е да не допуснат нито една сила да доминира над този голям остров. Тоест, нито една сила да не състоя да контролира 2/3 от човешкото население, 2/3 и даже повече от световните ресурси, с всички протичащи от това последици. Какъв е отговора, който може да се даде в такъв случай? Да не се допусне следователно единно геополитическо и военно и икономическо поле тук. Тоест, максимална фрагментаризация на Евразия. Икономическа, военна, политическа, расова, религиозна, всякаква. Разделни владеи, дивиден импера, като да си говорим. Второ, това означава по никакъв начин да не бъдат допуснати наличието на големи континентални сили за излаз до големото световния океан. Било пряко, тук и тук, било косвено през вътрешното море, което е Средиземно, през Балтийско и тук Северно море и Северния Атлантически океан. Поради тази причина, именно вече в този контекст може да разберете, че всъщност цялата история на нещото наречено България е само древен епизод от една гигантска битка, която се е разиграла тук и не случайно, когато в средата на миналия век руските войски излизат на хоризонта в Централна Азия, някъде в района на днешния Ташкент, започва известната голяма игра, т.е. голямото противопоставяне, голямата битка между Руската империя и Британската империя, която по това време вече владее перлата в короната, Индостан. Всеки, който познава малко географията в Първи повече, ще знае, че с един скок от Ташкент през Афганистанското плато, вижте и Хиндукуш, и ще влезете на оперативен простор в Индийския океан. Следователно, голямата евразийска сила, поне за последните 300 години, Русия трябва да бъде затворена. Как? Да бъде затворена зад големите планини и Расовото плато на Афганистан. Тук отговаря беше на въпроса, защо Афганистан е важен. Афганистан е географско понятие, това не е държава. Ако знае всеки, който се занимава с това. Да бъде затворена във вътрешните пустини на Централна Азия, Гобита, Клавакан, да бъде затворена в голямото Сибирско поле, вечно замръзнано, и разбира се да не бъде допусната по никакъв начин да излезе на оперативен простор на големите морета. Не Черно море е важно за Русия, даже не и Средиземно море, тъй като до прокопаването на Суетския канал не е било нужно да контролираш цялата брегова ивица. Не е било нужно да контролираш дори която да е била част от морето. Е било нужно да контролираш една скала, ето тук Елските Балтари. Тя е помня една скала.
Едва след прокопаването на канала тук, в средата на 19 век, в ефекта на Министерството между другото, каналът е прокопан от французи, но е прихванат от англичаните по-късно, поради известните ни причини. Поради този начин, всъщност, Британската империя, нейната тактика е била с минимум усилие, с минимум ресурс да постигне максимален геополитически, икономически и военен резултат. Ако може, с чужди средства, с чужди кръв, с чужди пари и, разбира се, с чужди жертви. Поради тази причина, в началото Гибралтар е бил важен, след това, забележете, става важен Суец, следователно е важно да контролирате 3 точки в Средиземноморието, за да блокирате което да било континентална държава, за да блокирате нейния излъз на оперативен простор. Гибралтар, Малта, Суецкия канал. За всеки случай, след, не знам дали знаете, един от най-важните резултати от Берлинския конгрес не е създаването на крайнащото България, а легитимната окупация на откритото британската корона, която става основна база на Британската империя за контрол на цялото лично Средиземноморие, на Сирия и, разбира се, на Суецкия канал. За всеки случай след това се прибират и Египет, за да стане някоя грешка. Така, вече сме 2017. Това е, разбира се, изключително интересна история. Първата и Втората световна война не са всъщност, те са, не случайно са наречени Първа и Втора световна война, но всъщност те не са световни. Те са Първа и Втора европейска война, която се разпростира в глобален мащаб. По една много проста причина. Както каза големия френски историк и социолог Фернан Бодел, процесът на модернизация и на глобализация, той не е почнал вчера. Той е почнал преди 500 години, когато едни нещастни индианци са имали нещата да бъдат открити от Колумб, всички протичащи от това последици. По-голямата част се пренесли при по-добрия свят много рано. Резултатът от всичко това обаче е, че настъпва една битка вътре между Европа поглъща света, целият този свят, който вие виждате, плюс двете Америки, и разбира се, до 1945 година европейски сили са тези, които контролират, доминират, определят, така се каже, бомонда на световната геополитика. След това, след края на Втората световна война, гражданската война вътре в западния проект между англосаксонската част на западната цивилизация и германската континентална част на западната цивилизация завърши с окончателна победа на англосаксонците. Гръбнакът на Германия беше прекършен с англосаксонски пари и с руска кръв, както винаги. Руснаците бяха излъгани за пореден път. 30 милиона жертви. Резултатът от всичко това беше унищожаването на Германия като геополитически опонент на англосаксонския свят, превръщането ѝ в военен протекторат и окупирана държава, която тя до момента. Затова ми става много смешно, когато някой обяснява какви големи геополитически перспективи има пред Германия в контекста на не знам какво си. Отварям само на скоба. На последното събиране на съвета на НАТО в Сицилия, в Каловина, президентът Тръмп каза нещо много просто на европейците. До този момент вие бяхте протекторат на Америка, военен протекторат, който за чиято окупация ние си плащахме. От този момент и вашето бъдете военен протекторат, обаче и вие си плащате, защото ние имаме някакви финансови проблеми. Ако има някакви забележки против, просто не ги взимам предвид. Така, за всеки случай, тази гражданска война вътре в западния проект беше решена в полза на Съединените щати и, разбира се, тук беше очертан един огромен континентален блок, който се състоеше от две големи сили – Съветския съюз и, разбира се, Китайската народна република. Те създаваха един масивен блок, който, разбира се, веднага беше подложен в мащабно обкръжение по всички посоки и по всички азимути. Тук със създаването на НАТО и всички протичащи от тях сили, тук със създаването на Израел и поставянето под шаг на евентуални потенциални реални съюзници на Русия в региона. Тук и на Иран, между другото, който беше напътнал в огромна база на Съединените щати от 1979 година. Разбира се, пустинното кралство на пустините чубани, известно като Саудитска Арабия, което, разбира се, голямото предимство беше, че от него се намира най-ефтиния, най-големия петрол в света. И, разбира се, за всеки случай тук целият този масив беше блокиран с окупираната Япония, Южна Корея, контрола върху целият този архипелаг, вторият Китай, известен като Тайван, войната между Китай и Филипините и контрола, разбира се, върху Индонезия и много важната точка на карта, която се нарича Сингапур. Тук може да ви обясните огромен, необясним икономически просперитет на така наречените азиатски тигри. Без геополитическата, икономическа и технологична помощ на САЩ, те до сега ще да произвеждат това, което се прави по рис. Поради тази причина,
След разпадането на Съветския съюз, от 2017 година ние имаме следната ситуация, които няколко възможни сценарии. Просто нямаме време да ги разгледам цялата регламентация. Каква е ситуацията в момента? Световният доминион в Съединените щати продължава да бъде такъв. Той представлява, ако не се лъжа, 3% от населението на Земята, консумира някъде около 40% от съвкупния обществен продукт. Защо това е така? Той се базира на два изключително важни, мощни стълба. Първия, разбира се, стълб, това е тотален контрол върху цялата останала геополитическа периферия. Пряк, косвен, икономически, военен и така нататък. Второ, което е, разбира се, много важно, създаването на такъв икономически механизъм, който да бъде впрегнат за развитието на това, което се нарича научно-технически прогрес. В момента световният хегемон, Съединените щати, преминава това, което според различни класификации се нарича шеста технологична вълна. Тя не се осъществява на цялата територия на Съединените щати, в определени точки. Това, разбира се, е Калифорния, Аризона и още няколко места. Какъв би бил резултатът евентуално всичко това? Създаването на такъв тип икономическа система, която общо да известна като система, в която няма да има нужда от хора. На изкуствения интелект, на празните фабрики, които ще работят роботи, те вече работят в Калифорния. Създаването на такава система, която ще им гарантира пробиви в няколко ключови научно-технически направления и оттам технологически, които ще бъдат тотално военно и превъзходство на всеки потенциален и реален противник на Съединените щати на терена. Преди всичко, това е в областта на генетиката, второ, това е в областта на роботиката, трето, това е в областта на космическите изследвания. Съединените щати са на път в момента да са частните проекти, те са само на по-частни, на Илон Маск, на някои други, на Space Dragon, да създадат орбитални кораби за многоразово използване. Това означава за първи път съвършено нова технология за овладяване на космоса. Тоест, експанзията ще бъде изкарана в околоземна орбита, а по-късно и в междузвездното пространство. За тази цел, това е изключително деликатен момент в развитието на тази особена система, известна като Западен проект. В тази ситуация, когато изпитваш криза на старата икономика, която вече се разпада и трябва да бъде трансформирана, новата икономика се създава още отделни клъстери, но тя още не е създадена, ти имаш комбинация от противоречия, икономически, социални, расови, елитарни, вътре в западния елит, които правят твоята ситуация много деликатна. В социалните науки, в науките за социалната система, това се нарича точка на бифуркация, където много и различни тенденции се събират в една точка за един определен период от време и най-малкият фактор, дори случайен, може да бъде системата в една, друга и трета посока и те просто да се срине или напротив да се блокира напред. Ние се намираме в тази точка. Това е изключително деликатна, благословена за някакви шансове, но изключително опасна точка. Точка на незавръщане, през нови първи проект на английски, или незавръщане, точка на възврат на руски. Ето защо за световния хегемон е важно, когато той има, забележете, ограничен ресурс за контрол на така създадената система на клиентелизъм на цялото земно кълбо, липсва му достатъчно контрол да осъществи плътен контрол на цялата тази територия, а от друга страна има нужда от ресурс за да осъществи това движение напред, за което аз ви говорих, включително свързано с жестоки вътрешни политически противоречия. Вижте какво се случва в Съединените щати в последните работи, това е само външната белег. Какъв е резултатът? Тук беше за теорията на управление хаос. Първо, тя не е теория, е практика. Това е практика, която е много сериозно обоснована още през 60-те години, така наречения Център за стратегически изследвания, който е създаден на щатите, още веднага след като президент Уилсън присъства на есейската система на договори в Париж, след Първата световна война. Центъра за стратегически изследвания и перспективи в Съединените щати работи много силно това направление. Нашия приятел Кисинджер е само многото хора, избивни инженерски, много други хора, които Арда Шлезинджер, да речем, Ханс Боргентал, които са разработили тази теория. Каква е тя? Много просто. Когато нямаше ресурс за тотален контрол или нямаше интерес за тотален контрол на дадена територия, но да направиш достатъчно неуправляема за твой потенциален противник и достатъчно управляема за теб самия. Тази технология, разбира се, появява през човешки живот. Как се случва в Сирия, как се случва в Югославия, как се опитаха да се случва в Централна Азия, в Закавказия и в други места, как се случва в Афганистан. Тоест, каква е целта?
Целта е на територията на целия този масив да не бъде създаден или да бъде възпроизведен отново геополитически, военен и икономически хегемон, който да създаде дори идея за опасност, да речем към световния хегемон, концентриран в момента с територията Северните Съединени щати, Северна Америка. Кои са потенциалните опасности за щатите в тази ситуация? Те са две. Вечето останало така се каже само линия да го повтаря. Първо това е Китай, Китайската народна република. И второто, това е опитите на Руската федерация да възвърне своя статут поне на глобална сила за този регион. Тя не може да проектира своята сила, както беше в Съветския съюз, в цялата си всяка точка на света. Китай. Нещата се описват зависи от да може би докторант Първи преди малко казва, че в този тип отношение не се влага емоция. Разбира се, това е илюзия. Някой нямаше илюзия, това също е идеология, е приказката на Макс Вебер за такъв тип наука, която да е лишена от пристрастие. Не, няма да. Ние сме живи човешки същества. Не можем да бъдем лишени от пристрастие. В този смисъл ще се опитаме да бъдем лишени от пристрастие, колкото това е възможно. Това се време че няма да ги проявява. Китай, днешният му вид, е продукт на американски проект. И разбира се, англосаксонски в по-широки смисъл на това, защото има много сериозна намеса на лондонското сити. Този Китай става възможен в този момент, който беше разигран на китайската карта в далечната вече за много от вас, 1970-71 година, с посещението на Кисинджер, след това на Никсън и създаването на блок мощна противотежност на Съветския съюз в далечния изток. Целта беше повече от ясна. Китай да се превърне в кошмара за съветските републики, които да бъдат концентрирани между 30 и 35 дивизии, повече една трета от танковите подразделения, две трети от военноморските сили, да речем на Тихоокеанския флот, да бъдат насочени към изкование на китайския военен театър на военни действия. За тази цел, разбира се, на Китай беше дадена възможност по формата на реформи да стане това, което той е в момента. Най-голямата работилница на Съединените щати. Китайското икономическо чудо е възможно поради наличието на три ключови фактори. Американски инвестиции, американски технологии, ефтина доскоро работна ръка и авторитарен режим. Комбинацията от тях, това е това, което значи китайско чудо. Какъв е проблема? Китай също е достигнал до изключително критична точка на бифуркация. Ресурсите на този тип модел са изчерпани. Модел на експортна икономика, базиран на ефтин труд, висока степен на експлоатация, висока норма на принадена стойност, ниска норма на добавена стойност и създаването на технологични продукти от нисък и среден клас. Китай в момента се явява, ако не се лъжа, заедно с Япония, най-голямата държава, да речем, на американски ценни книжа. Много хора си мислят, че това е голям фактор. Нищо не е. Утре ще Федерална резерва ще каже, че валутата вече няма се казва долар, а ще се казва долар с тъ, както беше в Словения. И всичките активи на Китай ще станат просто картинки. Защото не е важно дали притежаваш валутата на твоя стратегически противник. Защото, както каза Планетарство преди малко, това не е нищо, освен гумена валута на този, който държи ресурсите и оттам силата и властта в днешно време. Това от своя страна означава за Китай, че в един момент, някъде след 95-6-2000 година, за сериозните американски геополитически съдържи стана ясно, че Китай се превръща от субект, който е контролиран, все повече отива към границата да бъде субект, който вече не може да бъде контролиран и много трудно може да бъде контролиран. По различни източници на литературата, 2025-2030 година се считат за максималните предели, в които Китай може да бъде също контролиран. Какво се направи тогава? Започнаха проблемите на Китай в много направления. В областта на валутата, търговската война, тези центрове на вълната на антикитайските изказване за изнесените американски предприятия в Китай и така нататък. На второ място, недопускане и затварянето на всичките клапи за дишане на китайската икономика. Бидейки експортна, единствените шансове да може да функционира и да изнася. А единствените източници, от които тя може да изнася, са порталите през Южно-Китайско море и Източно-Китайско море, Южно-Китайско море, Източно-Китайско море и Жълто море. Какво означава това? Да ги затворя. По какъв начин? С серия конфликти. Също повече големите конфликти за островите, да речем, които са тук с Япония, Кръс, Калина Кръс. Или да речем с островите Спрати в Южно-Китайско море, където Китай започна да насипва и създава изкуствени острови за своите ПВО и военноморски бази.
Защото това е важно. Много просто. Ако затворите тази полоса, тук началото, както Гибралтар, тук вижте, антисонците работят по един и същи модел. Само че не Ливия не е ясно за какво става. Тук и тук. Когато затвориш Малайския проток, ти затваряш 40% от световната търговия. За всички различни от това последици. Какво става с китайското икономическо чудо от тия подяване? Не е нужно да обясниш тока на цялата тази зала, да обясниш всичките кружки една по друга. По-простичкият начин да отидеш е там да сгасиш от ключа. По същия начин се случва и тук. Какво прави Китай? Какъв е отговор на Китай? Един труден, един по-лесен на първо време. Трудният преориентиране на икономическия модел. По какъв начин? От най-голямата експортна икономика в света да се превърне в най-голямата икономика, базирана на вътрешен пазар. Такъв поглед звучи много лесно. Ние сме близо милиард и половина. Това означава, представете си, страната в момента с най-голяма средна класа, някои говорят за 300 милиона души и така нататък. Това са приказки за немци, които са бяха с списали като Foreign Affairs, Economist и други такива либералски бълбочи. Всъщност, да създадеш вътрешно платежно способно търсене, не е толкова просто. Сечеш първия стълб, на който се базира досегашния китайски икономически модел. Ефтината работна сила. Става може да си плащаш. Но нека да знаем, в тази зала Китай е страна, която няма социална и пенсионна система. Тя се базира на конфуцианските методи и на конфуцианския модел, т.е. че младите се грижат за старите. Но това ще бъде добре. Второ, огромно селско население, което никога до този момент не е било обхванато в които да било социални програми. Трето, много важно нещо. Създаването на вътрешен пазар означава създаването на хора, които имат собствен икономически, финансови и социален ресурс, а това пряко рефлектира върху създаването на проблеми за политически режим в Китай. За всички политически от това последици. Първата работа, след като едни хора станат относително богати, да зададат въпроса: а защо вие сте на власт, а не ние? Така е един аргумент, защото вие сте отгоре, ние отдолу. Само поради факта, че на вас ви се иска, това разтърпеваш след аргумент, нищо повече. 1989 година, това разбира се беше друг Китай, китайската компартия отговори както съдим, както подобава. Станфорд на Тянънмън. Между другото, отваряме на скоба. Някой си мисли само студентски вълнения. И видите ли, пекинския военен окръг, като в 1000 танка в Пекин, за да се бори с студентите, да покаже, че някой няма връзка между малки и главния мозък. Аз съм бил пекин, си знам за какво става дума. Това беше битка между няколко клана на китайската компартия и стана битка между техните въоръжени сили, по който е смисъл на тази дума. Опит за вътрешна гражданска война, Алла Горбачов, но разликата между Съветския съюз по това време и Китай е, че Китай е жив дракон. Представете си, Китай е империя на 5000 години. Китайската империя и Египетската империя са възникнали по едно и също време. Египетската империя в най-добрия случай гледаме като мумии в British Museum или в Египетския музей в Кайро. Китайската империя и досега е жив дракон. Ходиш динозавър с всички протични това последици. Това означава натрупване генетична информация за защита на собственото си оцеляване. Всички протични това последици. Тянънмън е такава реакция. На следващото място. Това от своя страна означава, от друга страна означава смяна на икономически и политически модел в Китай, всички протични това последици и обръщане на товарните потоци на Китай. Към кого? Китай има два основни пазара. Един е Америка, другия е Европа. Западна Европа. Затова изключваме актуални въпросите за Копиления път, за великата интеграция на Централна Азиатска и така нататък. 3 канала през Русия, през Централна Азия, забележете внимание, Иран, Турция, Балканите, Европа и Южния през Сирия, Африка, пак нещастна Сирия, Китай да ни битка в Халеп за собствени си интереси, за да влезат отново в Европа. В момента битката, колкото е странно да речем, в Нагорни Карабах, в Сирия, в Северна Африка, ако щете на Балканите и нещастна Македония, има свой епицентър тук. Както е казано, погледнете картата, има китайска поговорка, къде бъде човек крие своите златни късачинки. Колко говорят на плажа? От всички, за да ги видите. По-нататък. Това означава от своя страна, че Китай ще се опита да преаранжира цялото това пространство и то да се превърне в негово не просто геополитическо продължение, но икономическо продължение. Различни форми на икономически протекторати. Какво прави Русия в тази ситуация? Бившият хегемон на Северна Евразия, всички това последици. Или тя ще бъде засмукана от китайското икономическо чудо, всички политически това последици,
и те трябва да запазят собствената си геополитическа субектност. Тук ми звучи много интересно, как става на практика. Днешна Русия, 2017 година, съвършено накратко, е следното. Страна с 140 милиона население. 2/3 от нейната територия е абсолютно ненаселена, а тя не е богата, като този район, както се досещате. Голяма част от нейното население е концентрирано в северно и средно-руската равнина и Северен Кавказ, всички политически от това последици. Русия е отблъсната обратно на границите, беше тук да споменат преди малко, царя Иван Грозен. Огромно геополитическо поражение, нанесено през далечната 1990 година. В резултат на това, руския геополитически линия се минава много източно от Киев. От Русия е откъсната най-важната и в това направление територия, известна сега като Украина, по попаден превод от славянски в края, с 45 милиона руско население, с което в момента се извърши експеримент, който да сравним, само че мащаба е по-голям, с това, което се случва с българите в Македония. Откъсваш 2 милиона души от етническата снага на един народ и го превръщаш в население с чужд антибългарски, в случая антируски код, за всички политически от това последици. Използваш го като пушечно месо срещу скорошния си донор. За всички политически от това последици. Защо Украина е важна? Защото не е в края, колкото звучи странно. Тя е в края, ако това е монолитна империя. Но тя вече не е в края. Който контролира Украина, територията известна като Украина, защото такава държава няма, чисто формално. Който контролира Украина, той контролира, забележете, геополитическите потоци на движение от запад на изток към Централна Азия, Япония, Китай и така нататък. Северните потоци от Скандинавия, през Черно море по посока на Близки изток. Който контролира Украина, това означава, че моментално откъсва Русия, дори от частици, така се каже, изход на Топло море, макар и затворено при Черно море, и оттам проникването на Русия в Средиземно море. Който контролира Украина, това означава, че и разположи там свои военно-стратегически и ракетни активи, оттам е драмата на Кримския полуостров. Това означава, че той поставя под обстрел, директен за първи път, директно руския централен военен район, това е района на Москва. Всички практически последици. И нещо много повече, който разположи ракети в района на Харков, да речем в източния край на Украина, това означава, че той ще се състояние да прострелва всички руски стратегически балистически ракети в района от Урал, всички практически това последици. Началната фаза на старт, ако има тук хора военни, които разбира се какво става дума, това е най-уязвимата част на полета на всяка една стратегическа ракета. Какво може да направи Русия и с това приключвам, после ще ви дам въпроси. Какво може да направи Русия в тази ситуация? Съвършено накратко. Днешна Русия се намира в изключително тежко състояние. Той е продукт на дълга приказка и на много лекции. Но най-важните неща, които трябва да казвам са следните. Моделът на Путин, макар че само именно използван на човек, макар че той е изключително важна политическа фигура, моделът на Путин е изключително ефикасен, за да спре разпада на страната. Така че те беше тръгнал с бърза стъпка с деградация, трябва да расте началото на 2000 година. Но моделът на Путин е абсолютно нежизнеспособен да осигури стратегическо развитие и изпреварващо на страната. За да може да оцелее Русия в тази ситуация, те трябва да има икономически ръст поне от 7-10% годишно. Структурата на руската икономика, която в момента е над 60% суровинна, грубо казано, купаеш нефт и газ, за който нямаш никакъв принос, не че доста дълго едно там, предаваш да го продаваш на своя геополитически враг, срещу което той ти дава кредити, които той е отпечатал, срещу което ти взимаш продуктите, които той е създал, който деиндустриализира и цялата твоя територия, за която той препасва говори преди малко. България е просто малък елемент, но той е по-голям модел. За тази цел създаваш една политическа каста, която има огромен интерес да обслужва този суровинен модел, който се изразява следното. Икономически и суровинен придатък на твоя геополитически враг. Не може да бъдеш геополитически субект и да бъдеш икономически зависим от своя враг. За всички политически това последици. Следователно, това означава рязка промяна на икономическия и социалния и политическия модел в Русия. Дали това е възможно? Въпрос на друга лекция.